Еди, ти работим ли? Уважаеми дами и господа, представяме ви председателя на нашата партия, господин Батката! Батка! Благодаря, колеги. Виждаме. Уважаеми дами и господа, обявявам кампанията ми за открита. Какво правите, идиоти? Ами някой е разменил гирляндите с вода. Знам. Сигурно е някой от противниковата партия. Знам кой може да я свърши тая работа. Доверете ми дългия! Добре, че имам приятел, къде е добре духът, че да изсъхна бързо. Аз дали ще спечеля ми се тая. Важно е субсидията. Там да гризна. Плюс той аз ще взема и малко вредни. Тоски ски олигофрени бачкам. Бинокъл, донеси ми едно дълго кафе, че не мога да спочна кампанията. Абе, та пак. Ще ставам премьер. Вече съм нов човек. Донеси ми кафе. Истинско. И то от хубавото. Капсулите са от баба ти. Каза, че няма да гласува за теб. Абе, бахай се от тук. От днес нататък ставам нов човек. Даже и цигарите ще спра. Пичуе, донесете ми от тези моите деца павкам. Добър ден, господине. Господине, ще викаш на някой от тези дет ме обикалят тук. От днес нататък съм бъдещия премьер. Оф, поръчали сте си цигари. Ти ли си много секси, ма? Е, и цигарите също. Айде, айде, и по-хубави сме прощали от тебе. Бягай от тук. За тези от вас, които гласуват за мен, ще има заплата, която от своя страна ще бъде осигурена от тези, които имат бачкане. Основен приоритет на моето правителство е първия мандат строим, втория мандат ремонтираме. А третия? Третия ще го лежим в затвора. Чай, че ми звъни канцлера на Игнатиево. Ало, Кардашим! Да, тук съм. Ей, то с батката много лъжи, същия кът моята, тъпа. Оне ден ми вика, нема гледай докато пикая, че се стеснявам. И? Еми нищо, пробах я, после не се беше стеснила. Билко, верно ли си ме нарекал б**ка пред всичките ми избиратели, бе? Погледни ме в очите категория. Не мога, батка, възбуждам се. Ища за отка, ма си отка. С тия гадна такава. Тромпет, обявяй кастинг за нов началник на НАП и кажи, че се проведе в най-близкия фитнес. Те, орят блъскат железа като гламове по цял ден и накрая слагат женски дънки. Абе, Тромпет, ти как се избираш всеки път такива грозни татуировки? Еми пък татуирам си логото на всяка фирма, в която почна работа. Но то с гъз кафе на ръката ти, бе. А, то име като почнах работа при тебе. Не, не, много си отворен. Че за откоя? И ми извика и верчето общата. Батка, викал си ме? Абе, Верче, така и така сме си почти семейство. А, смисъл? Смисъл, дядо ми е плющал баба ти, баща ми е плющал майка ти и аз реших да те направя кмет. Кмет? Как така кмет? Защо кмет? Защото знаеш от кога искам да го туря на кмета. Ари, бягай към общината и всички бюра да ги смените с легла. От понеделник и в министерството, и в общините всички служителки ще са без бельо. Мараба, батка ефенди. Ох, майко, лошо ми е. Кажи, бе, за кой си дошъл? Само ти ми трябваш тука. Дошъл съм да разделим България. Ето и ще е за тебе. Айде, мой домче, успех! Дай, да урина ти! Ей, много завиждат, бе. Много завиждат, бе. Чш, аре, ма, изправи се кучко вън. Не са на смука, ма. Абе, ти бая хубави сирки правиш, ма. Къде се научила? Бе, гледах едни френски филми. Ага, филми. Той аз от 8-ми клас гледам филми с Джеки Чан, ма така и не го научих той кунг-фу. Май, нахаре, другаде се учила. Я бягай, ще ми развалиш изборите. Електронното гласуване. Спирам парите за машини, така както спряха парите за магистрали. Всички машини за гласуване ще ги направя кафе-автомати.
хем за по-евтиничко. Патка, сега като спечелим, като спечелиш, де, кое първо ще посетиш? Москва или Берлин? Москва, с кръчма не аз знам, ама Берлин е страшен стриптиз бар до ЖП гарата. Момчета, много не е скучна кампанията. Хората умират от тъпотия, казвам ви, умират. Много ясно е, човек. Нали точа пари от една погребална агенция за ръта с работа. Ще за отка. Гласувайте за мен, бе, хора. Аз съм истински. Всеки може да дойде, да се докосне до мен, да ме пипне, да се увери. Ей, цицористата, ела тук малко, ма. Ла, седай, ма, седай. Пипни ме, моето момиче, пипни ме. Виж, истински съм. Пипай, смело, надолу. Пипни, пипай, бе, не се притесняй. Нашата партия цензура няма, бе. Еми, то много хубаво да те пипам, обаче ние под 18 не дадат да гласуваме. Ооо, ти си само 8-ми клас. Бягай, извикай майка си за една извинителна бележка, че как са ме подгонили за тези избори, да не ме разчекнат някъде. Едно от първите ми дела е, че вчера открих завод за детски играчки, на когото дарих 2 лелки да правят свирки. Лично съм ги опитал. А сега и сериозната част. Искам да ви представя екипа, който ще работи за мен. За хората, за хората. За мен ще работят. Та пак, за министър на правосъдието предлагам господин Бинокъла. Батка, аз нямам тога. Абе, ти нямаш тога, ама ти ми да е сляпа, пък ти си кьоров ингиозис. Мълчи се. За министър на вътрешните работи предлагам силовака Димитър Тромпета, на който биографията пише, че е по-известен като гардероба. На всички бойща е държал дрехите. Благодаря, батка. Искам да кажа, че ще работя с удоволствие за... Мълчи, бе. Това е моята кампания, бе. Мълчи, аз говоря, бе. За министър на отбраната предлагам... Ей, Тос, ела тук, бе. Що този е, батка? Що? Щото прилича на стария. Плюс това ми трябва 2 самолета Антоновка да пръскат за комари над квартала. За министър на образованието предлагам Дългия. А Тос не беше ли от друга партия? Беше, ама колегите като му поговориха и стана коалиционен партньор набързо. Шефе, ама аз не мога да чета. Да се разписваш, можеш ли? О, мога, мога. Що можеш, ставаш. И накрая, най-силната ми кандидатура за шеф на ДАНС предлагам госпожа Деляна Пеева. Скъпи избиратели, драги пациенти, гласувайте за мен. Само така ще ми помогнете да си намеря работа и да стана премиер. Благодаря ви и победа! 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 За нас преференции победа! Няма ли да има? Абе, малко ли са ви преференциите, че сте до мене, бе? Аре, дигайте цирка, я се махаме, бе. Аре, бягай от тук. Е, преференции били искали. Бъде, тук, тук, тук.